Здравейте на всички. На местност Абаново съм. По-точно разсадника. Тук се пада разсадника. И след малко ще се спускам към Сливен. Много време не съм карал. Може би месец и нещо. И днеска за първи път. И времето е идеално за карания, за всякакви физически дейности, затова препоръчвам на всеки. Приятно гледане! Готко! Днес ще се изкепя на Макс. Нещо картата на камерата даде грешка. Извинявам се за което. Така, правих проблема. Продължавам надолу.
もうアップでしたわ。Разкатам големия скок. Толкова да разнообразя, ще минам отстрани през серпентинката. Ох.